Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи, аз Йордан и моята съпруга Ружа имаме честа и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно сватбеният ден на нашите прекрасни деца Мария и Митка. Тържеството ни ще се състои на 23 август в село Караново от 3 часа. За вас и вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Верея, а вашите незабравими моменти ще заснемат екип в студио Димитрови. Благодарим, очакваме ви!